Здравейте, мяци, тук е Crazy R и време за новата порция новини. Тази седмица беше доста тихо в света на гейминга, едва му успях да събра нещо интересно. Та, ето част от тях. Новина номер 1. Рок-звездата в света на науката Илон Мъск събира хора, които да разработват игри за неговата компания Tesla. Или по-точно игри, които да се играят в кола на Tesla, използвайки мобилни устройства и други. В Twitter той обяви тази новина. Той желая игрите да са максимално креативни и да можеш да ги играеш докато си на автопилот. Новина номер 2. Fortnite за Android скоро ще излиза. Не е ясно още датата, но ясно, че няма да може да се теглят Google Store, а през техния сайт. Така ще получава всички пари, които играта ще донесе, а не ако е през Google Store, където ще взимат 30% по-малко. Също ще трябва доста силно мобилно устройство да имате, за да подкарате андроидската версия на Fortnite. От Epic обявиха, че за iOS популярната игра им добива 100 милиона долара от пролета насам, като средно се бира по 2 милиона на ден. Новина номер 3. Red Dead Redemption 2 се очаква да бъде поредния огромен хит от Rockstar. Поне така каза главният директор на Take-Two, Strauss Zelnick. Според него играта ще пренапише правилата на индустрията и ще бъде завладяваща за всички хора. Не се очаква да надмине GTA 5 от към приходи и продадени копия, но със сигурност ще бъде огромен успех. Red Dead Redemption 2 ще има нов и иновативен мултиплеер, но повече подробности не сподели Strauss Zelnick. Новина номер 4. Monster Hunter World пусна нов голям апдейт, като този път добави известното чудовище Behemoth от Final Fantasy 14. За първи път в историята на Monster Hunter се вкара чудовище от друга гейминг поредица. Босса е доста труден и ще трябва да си измислите MMO тип техника да победите. Също този апдейт добави нови оръжия, вдъхновени от Dragoon класата от Final Fantasy 14, както и броня за вашия палико. Апдейта ще е около 1 гигабайт. И новина номер 5. На 9 август се завръща летния евент на Overwatch. Очаква се да се върне популярния Lucio Ball, тяхната версия на Rocket League общо взето, както и разбира се нови скинове, като знаем само трима за сега, кои ще са късметлите с нов слаг. За трета поредна година ще се състои този евент, ще има нова карта, на която ще играе Lucio Ball, а именно в Южна Корея. Аз лично се надявам да има някакъв допълнителен мод, освен компетитив Lucio Ball. Трябва да бъде малко по-креативно и нещо по-ново. Та това беше по-интересно от тази седмица. Надявам се да ви хареса това видео, оставете лайк, коментирайте, споделете с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още видео от мен, Crazy R. До следващия път, чао!